Да. Добро утро, скъпи приятели! Прекрасна нова седмица ви пожелавам! Остават много малко дни до Коледа и днес съм поканила един уникален човек, един много добър мой приятел, с който искам да поговорим за това как може всяка една наша мечта да се сбъдне. Защото той за мен е олицетворение точно на това, както аз се опитвам да живея, да ви уча, да бъдем във висока енергия, висока вибрация, да се радваме на живота. Той го прави на 1000%, така че казвам добро утро на Красимир Недялков. Добро утро, Краси! Добро утро, Стояна! Чест и привилегия е за мен да бъда твой гост. Още по-радостен и щастлив съм да бъда твой и приятел в живота. Да, благодаря ти много. Той живота ни запозна преди няколко години и ние от събитие на събитие лека по лека се сприятелихме. Да, имаме нови проекти заедно. Ще те помоля да се представиш, защото на тебе експертизата ти е толкова голяма. Вече си и певец с няколко успешни песни, една от която любимата ми е Богиня. После ще пуснем линк специално на хората да я чуят, защото това е много така. Хем е шлагерна песен, хем е като празнична песен, хем докосва сърцата. Ще те помоля да се представиш на хората. Казвам се Красимир Недялков. Работя в шоу-бизнеса от 79-та година. Твърде дълго време. Започнал съм като танцор в началото. По-късно започнах да се занимавам с мода, като дизайнер. Имам модна агенция, организирам събития. А в последните няколко пял съм в операта в Бургас, а последната година започнах отново да се занимавам с пеене, което не е присъщо за аудиторията да ме познава в тази светлина. Малко са шокирани хората, защото те ме приемат като Красимир Недялков, организатора на наградите за мода шоу бизнес, Красимир Недялков дизайнера, но изпълнителя на песни малко по-трудно го приемат. Но за моя голяма радост това е една моя много дълго очаквана и много желана мечта, която аз успях да сбъдна, макар и преди юбилея ми, който е до година на 60. Записах няколко авторски песни, за които вече Стояна каза. Едно от тях е песента «Богиня». Нещо друго да казвам ли за себе си, Стояна? Ами ти, аз знам, че си работил с Пако Рабан, знам, че модните ти изяви така са били много добре приети. Ти си изобщо на филма за твоя живот, аз казах, че си човека космос. И за мен наистина е така, защото ти нямаш само едно поприще, на което да се развиваш. Ето в момента тези песни, които записваш, те много докосват хората. Можеш ли да обясниш какво те накара на 59 към 60 години да започнеш да твориш музика? Кое е това нещо? Тъй като ти вече имаш слава, имаш приятели, имаш достигнал си до хората, утвърдено име си в тези среди. Какво те накара да продължиш да се развиваш? За да обясня на всички твои почитатели какво ме накара, аз трябва да върна лентата много назад в годините и да се върна в далечната 79-80 година, когато аз от моето село Трънак, където съм роден, имам и книга написана за мен тук да вметна, казва се Пако Рабан от село Трънак, тя е биографична книга и е написана по повод моя 50 годишен юбилей преди 10 години. Отидох да уча в град Бургас. Моята огромна мечта тогава беше аз да стана или актьор, или певец. Това е по времето на социализма. Нито една от двете аз не успях да сбъдна, тъй като самите времена бяха малко по-различни. Не знам, малко хора ще ме разберат, защото предполагам аудиторията е много по-млада, която ни гледа и слуша. Имаме различна аудитория, имаме хора на 70-80 години. Да. При мен това е интересното, че аудиторията е изключително голяма, разнообразна и активна. Добро утро на хората, които сега се включват. Ще ви помоля да задавате въпроси на Краси. Той е мой приятел, който е сбъднал много свои мечти, но продължава да се развива и сега е записал уникални песни, после ще ви пуснем линк. Задавайте въпроси, ако в момента сте в такъв момент от живота си, че се чудите на къде да продължите, какво го е вдъхновило, защото за мен той е пример на човек, който сбъдва мечтите си.
Пако Рабан от село Трънак, така ли се казваше твоята... Книгата се казва така, да. Пако Рабан от село Трънак, тя е биографична книга, написана е за мен по повод 50-годишния ми юбилей. И но да продължа за мечтите. Тогава да. Аз много исках да стана изпълнител на популярни песни или актьор. И нито едно от двете неща не можах да реализирам, тъй като не срещнах подкрепа на никой около себе си. Всички бяха против това. Времената бяха различни. Това не се приемаше за сериозно тогава. И музикант за огромно... къща не храни, да, нали сме чували? Точно поговорката музикант къща не храни, тя важеше много, с пълна сила. И много несериозно се приемаха тези професии. Възпитанието на хората около мен, на моите родители, приятели, близки, беше такова, че това беше недопустимо. В крайна сметка, аз дълго време се лутах, но тези мои мечти не ги оставих. Започнах да работя малко по-късно в операта в Бургас, където пях 3 години в хора. Пял съм в няколко постановки. Суперпродукцията Аида, Андрей Шине, Балф Сабо и други. Както и да е, това е един много кратък период от живота ми. Отново търсех моята мечта. Моята мечта да пея. Отново не можах да я реализирам. И вече толкова години по-късно аз набрах смелост. Нещо проговори в мен и ми каза: Красимире, не се съобразявай с нищо и с никого. Прави това, което ти искаш, както го искаш, пък каквото ще да става. Не, че съм се съобразявал с нещо някога в живота си, винаги съм бил себе си, дори в модата. И сега отново, на тия години, направих точно това. Започнах да пея. Аз естествено имам някакви елементарни данни за пеене, да, това го знам, но в никакъв случай не се възприемам за някакъв супер изпълнител. И много исках всички песни, които си пишат и правят за мен, те да бъдат по повод този предстоящ мой юбилей, който е до година във Варна, София, Бургас, в големи зали. Ние вече сме си резервирали места за Бургас и за Варна. Можеш да ги обявиш, да, събитията. Ако има места, защото знам, че при тебе половин година преди това, да, много бързо се изчерпват. Ами в Бургас, шоуто на моя живот е на 6 юни в Дом на културата на Нехика от 19.30 часа, където ще гостуват много мои приятели. Една от тях е Кристина Димитрова, поп-иконата в българската музика. Другата е R&B дивата Анджи и много други, няма да изброявам всички. Но в основата на спектакъла съм аз, където ще се изявя с 8 мои авторски песни. Вече имам 5 записани, а това са в рамките на... Да, и Стояна не знае, да, знам. Да. Ти всеки път ме изненадваш все повече, още песни и още това. Много ми харесва мащаба, с който работиш. Обяви събитието във Варна, защото аз ще присъствам и на двете събития. Във Варна е на следващия ден, на 7 юни 24-та. Отново в добра зала, много готина зала, фестивален и конгресен център, зала 1, това е най-голямата зала, с много мои приятели, отново различни, където и Стояна ще бъде гост. Това е в общи линии по отношение на тия мои събития. В други градове на България също ще гостувам, в София ще направя шоуто на живота ми, юбилейното, в Пловдив и много други градове. Това е прекрасно. Ти имаш много приятели от цяла България, тъй като ти си повече от там 30-40 години в шоу-бизнеса. Какво те кара да продължаваш със същия устрем? Защото знаеш, че хората, когато са дълго време в една сфера, например, и се наблюдава като прегаряне, като, как да ти кажа, липса на ентусиазъм, особено когато виждаш, че има хора, които не се отнасят добронамерено. Нали така? Тъй като аз много хора и на повечето хора средата изключително много им влияе. И когато от първия път не успеят, се отказват. Или когато дълго време правят нещо, те не търсят нещо ново, как да го изразя себе си. Ето ти, например, чрез песните, разнообразието на конкурсите и други неща. Ами просто се отказват и започват да водят един живот, който е ден да мине, друг да дойде, който се нарича съществуване. При тебе какво те кара, какво пали и как се справяш с негативните хора? Това ми е много важен въпрос, тъй като знаеш, че ние българите не сме от най-позитивно настроените. И вчера имаше по телевизията, дадоха, че сме най-нещастната нация в света.
Ами, може и да е така, не съм го гледал, но човек трябва да бъде щастлив. А как може да бъде щастлив? С това, което обича да прави. Според мен това прави хората щастливи. Аз правя това, което обичам да правя, това, което ми харесва, това, което ме зарежда, това, което ме кара да живея. Ако се откажа от всичко това, което аз правя, за мен това е край. Аз ще бъда поредния нещастник, който няма да знае какво да прави. Цял ден ще стои да пие кафе някъде, да гледа в една точка народа, който минава по улицата. И аз непрекъснато се провокирам. Поставям си някакви предизвикателства, дори много по-големи, отколкото аз съм си представил. Аз си поставям много големи цели и в крайна сметка понякога си казвам, докъдето стигна до там. А в повечето случаи всичко, което искам, аз го постигам рано или късно. Наистина, рано или късно го постигам. Така че хората трябва да си поставят цели, да правят това, което им харесва, да не се отказват, ако не се случи първия път, втори път, да пробват, да променят епицентъра, да направят нещо друго, което пък биха могли да направят и което би ги удовлетворило. Това е за мен щастието и разковничето. Да, ти си един човек, който винаги си усмихнат, не знам как го постигаш. Скъпи приятели, на гости ни е един любим мой приятел Краси Недялков, организатор на събития, също така в модата много известно лице, а напоследък се изявява и като певец. Скоро наближава неговия 60 годишен юбилей. За мен е Краси е човека космос и съм го поканила, за да ви вдъхнови точно преди Коледа. Човека прави в момента грандиозни спектакли, другата година ще обиколи цяла България, може да си купите билети, но задавайте въпроси как един човек може да остане на пътя към своите мечти, тъй като при много от вас се наблюдава в момента обезкуражаване, липса на енергия, няма смисъл, какъв е пътя ми. Краси, вече имаме първите въпроси. Цецка пита, какво ви дава вдъхновение на тази възраст, господин Недялков? Ами, много неща ми дават вдъхновение, не само на тази възраст. Вдъхновението може да бъде породено от тези емоции, които имаме в ежедневието си. В повечето ситуации, не само положителните емоции, а и отрицателните емоции раждат вдъхновението или раждат идеята, шоуто, спектакъла, песента. Това е в общи линии. Аз мога да се вдъхновя от най-обикновените неща в живота. Добре. Благодаря. Тук имаме още един въпрос от Деси Димитрова. Успешна седмица на всичко. Уважаеми господин Недялков, споделете, моля, доколко според вас е важно да сме подготвени, за да се сбъднат нашите мечти? Никога не можем да бъдем на 100% подготвени. Но ние трябва да искаме нещо, за да го постигнем и да бъдем постоянни. Никога да не се отказваме, защото много хора мечтаят, срещат някакви трудности по пътя си и много бързо се отказват. Лично за себе си мога да кажа, че не всичко съм постигнал по мед и масло в моя живот. Много съм падал, драпал, ставал, отново продължавал, бил съм в много трудни моменти в живота си, но никога не съм се отказвал и слава Богу, че не съм се отказвал. Към днешна дата аз наистина съм щастлив. Щастлив съм с това, което правя. Удовлетворен от това, което правя, така че хора, дерзайте, не се отказвайте. Да, Краси, между другото. Да, той е специален гост на нашето грандиозно събитие. 150 човека ще бъдем в събота и съм много горда, че той ще бъде гост при нас и ще изпълни своите песни. Добре, има още много въпроси, задавайте. За мен е много интересно, когато ти започваш да правиш нещо ново и да се изразяваш по нов начин, ето, например, в момента новите песни, които в момента са пет, нали така? Пет са вече, да. Любимата ми е богиня, сега си казвам, ще ви пуснем линк. Да, пет авторски песни, но цялата идея е, че когато хората са свикнали, например, да те разпознават като организатор на събития или в модния бизнес. Да. И в един момент ти се изявяваш като изпълнител на авторски песни. Когато ти получаваш изключително много положителни обратни връзки, аз съм свидетел на това, тъй като по твоите събития общувам с хората. Но получаваш ли критика и как се справяш ти с тази критика?
Ами, получавал съм критика. Критиката винаги е градивна. Човек трябва да обръща внимание на това, но е много важно начина, по който се прави тази критика. Има критика, която се прави с цел ти да станеш по-добър, а има критика, която да те забие. Има недоброжелатели, които, казвайки нещо, те го казват с цел да те уязвят, да те забият, да не се почувстваш добре. Но аз съм твърде обигран в тая област и много добре различавам кой е и кой каква цел има спрямо мен. Така че това не ме притеснява в никакъв случай. Има хора, които в началото не вярват в мен, а в последствие започват да ми се възхищават. Дори и сега, когато започнах да пея, има много такива примери около себе си. Ма не дей така, ма така, ма не е много добре, ама ти си утвърден, ма ти си име в модата, ти не си певец. Абсолютно, ти си име в модата ти и точно това те питам. Това как звучи? Аз не съм певец, да, но аз съм шоумен. Ти си шоумен, но ти си се занимавал с пеене. Това не е човек от улицата, дето. Въпреки, че човек от улицата може да започне, но при тебе ти си взимаш уроци по пеене, нали? Освен това ти си бил в разни хорове. Има си основата, разбира се. Въпрос но това е, че ти не си певец, само Стояна да кажа нещо. Това да? Ти не си певец, ако го кажат на някой, който е малко по-крехък, малко по в такава възраст, където не може да понесе подобно нещо, да. Той би се отказал от това. Това ти реже веднага крилата. Абсолютно. Аз помагам на хората в този смисъл. Има много млади изпълнители при мен, които в никакъв случай не мога да кажа, че са супер добри и започвайки при мен да работят, аз съм срещал също много негативни реакции. Ма защо сега работиш с тях? Те не са толкова добри. Те свалят нивото на събитието. Не, хора. На всеки трябва да му се даде възможност за изява. А това са хора, които както не са добри, те не са добри, защото нямат този опит и рутина. И практиката какво ми показва в момента, че точно тези мои хора, които съм лансирал, приятели, дизайнери, артисти, певци, те в момента са много добри и пълнят зали. Това е в моята практика се случва. Трябва да повярваш някой, да му дадеш възможност да се изяви. Много е важно. Ама аз пак казвам на всички, че дори никой да не вярва в вас, скъпи приятели, аз съм човека, който вярва. Защото около мен е пълно с хора, които наистина няма значение възрастта. Ще попитам и за възрастта, но за мен лично възрастта няма значение. В световен мащаб, например, на Кентъки Фрайд Чикън основателя, той след 65 годишна възраст е започнал да прави бизнеса. Също основателя на Макдоналдс, на това кафето Старбъкс. В смисъл, че това е просто една цифра. И когато Краси, как се изгражда тази вяра в себе си? Ами, тази вяра се изгражда с постоянство, с много голям опит, трябва да имаш рутина. Пак казах, човек трябва да има възможност да се изявява, да прави това, което иска, да вярва в това, което прави и по този начин се постига целите. Аз не отговорих на въпроса. На такава възраст като моята, аз съм на 59 в момента, до година правя 60, както всички разбраха вече, а аз започвам отново да пея. Аз не знам в световен мащаб колко хора започват на тази възраст да пеят. Нали, на тази възраст да пеят. Обикновено се отказват. Вчера имах среща с моя приятелка, близка, която се занимава с пеене от много години. И тя ми казва, аз още 2-3 години и... И викам, какво е това? И... Ами, един вид отказва се. А тя е долу-горе като мен, нали, говоря на възраст като мен. А сега започвам ти още 2-3 години цял живот. Пей се отказва. Не мога да го разбера. Имаме светлия пример на госпожа Лили Иванова все пак, нали? Да. Която всички ни вдъхновява, че може така да продължиш да даваш най-доброто от себе си на сцената. Аз това го виждам и при тебе. Тя е една от малкото артисти, които в световен мащаб, които пеят на такава възраст. За което адмирации за Лили Иванова, поклон, но исках да кажа отново, годините нямат никакво значение. Много е важно вярата, желанието, любовта за всичко това, което искате да направите.
Това е за мен. И аз между другото смятам, че когато ти влагаш в нещо любов, то се получава. Но трябва да бъдем постоянни, защото проблема на повечето хора е, че при първия опит или втори, ако примерно не успее да осъществи това, което иска, той го оставя. Това не е за мене, не ми е писано. Ами вие сте Бога в действие, т.е. Бог живее във вас, той не живее на някакъв облак да ви наказва. Вие сте Бога, това, което си разрешите, може да го постигнете. Какво смяташ, Краси, за човешкия потенциал? Защото много хора на 20 годишна възраст, те се отказват да живеят. На тях живота им е Big Brother, вече ракията и това е. Ами аз го наблюдавам в много хора около мен, всъщност, тъй като аз работя с много млади хора в областта на модата, манекени, танцори, дизайнери, певци и наблюдавам точно това. Те много бързо се отказват, много бързо. Това никак не е добре. Това го наблюдаваме в личен план в семейството ми, в сина ми, имам син голям. Да, той е прекрасен. Той е прекрасен, но не е толкова постоянен също в желанията си. Не ги следва, отказва се много бързо. Е точно за това, за което говорим в момента. А на мен това не ми харесва, започвам да го коря, да го ругая. Но в крайна сметка пък всеки се е индивид отделен и всеки трябва да мине по своя път. Но не се отказвайте от мечтите си, пробвайте веднъж, два, три. Нещата ще се получат в крайна сметка. Ако трябва, пробвайте 5 пъти или 10 пъти. Целият живот това е всъщност развитие на вашия потенциал. Аз го наблюдавам по себе си, наблюдавам го по Краси. Аз се заобикалям с такива хора, които наистина имат желание да дадат нещо. Защото ето Краси дава стойност. Не само неговите събития, неговите песни. Тоест ние трябва да видим да дадем стойност на обществото. Нали така? Защото повечето точно хора гледат как да взема. А всъщност ти, ако искаш наистина да развиеш себе си, да бъдеш вдъхновен и да живееш в любов, ти трябва да дадеш. Саня Маринова казва: поздравления към господин Недялков. Вярвам в него. Така. Много коментари има. Стояна, благодаря за предаването на живо с господин Недялков. Силвия, здравейте, благодаря ви много. Така. Да, кажи за потенциала, Краси, тъй като има голям интерес от хората. Те не могат да повярват някакси, че ти можеш да доразвиеш себе си. Докато си жив, ти всъщност можеш да даваш полза, да развиваш потенциала си, да бъдеш щастлив и да преследваш твоите мечти. Ти какво ще кажеш? Аз искам да кажа, че потенциала е безграничен, той няма граници, но хората се страхуват. Те си поставят ограниченията и границите. Когато дадат свобода на това, което искат да правят, без да се замислят за мненията на хората отстрани, те ще постигнат много. В крайна сметка, наистина всеки един е с без граници потенциал. Тоест, да? Той може да постигне много, стига да иска и да бъде постоянен и да следва мечтите си. Но ти си ми пример за това. Ти си живял все пак в различни епохи. Знаеме, че по времето на социализма не беше толкова лесно да изпътваш и да казваш: аз съм така, така и така, нали? Да, точно. Това е много добре. Опита, рутината се оказва влияние също за всяко едно нещо. Добре, какво ще кажеш на хората, които се притесняват, какво ще кажат хората? О, ще им кажа въобще да не се притесняват от това, да правят това, което наистина им харесва, това, което обичат да правят, без да се съобразяват с мнението на хората. В крайна сметка, какво значение има мнението? То се мнение непрекъснато. Да, и всеки мисли от неговата гледна точка, разбирате ли? Не се сравнявайте с хора, които нищо не са постигнали. Бъдете себе си. Точно така, и търсете вдъхновяващи примери. Ето аз дори в момента започвам да пея старото ново, което възобновявам на тази възраст, но аз не се стремя да имитирам никой. Аз не искам да имитирам никой, аз искам да бъда себе си. Има много артисти, певци, които, правейки някаква кариера, те тръгват да пеят песни на известни изпълнители и чрез тези песни да придобиват някаква популярност. Но в крайна сметка това не са те. Това са имитации на някой. Нямам нищо против имитациите, но бъдете себе си.
Напълно те подкрепям и аз знам колко е трудно по принцип да започнеш да инвестираш в това, да направиш авторска песен. Нали, хората много гледат по екрана известните певци и казват, ама гледай тя, тук направил си един клип, тук върти непрекъснато и живее живота си. Но истината е, че всичко е много по-трудно, отколкото изглежда, защото първо трябва да намериш качествен колектив края на краища. След това трябва да си заплатиш, трябва да инвестираш време, внимание, звукозапис, трябва да презентираш песента. Не всички песни, както и не всички книги, изведнъж стават бестселери. Разбирате ли? Да, точно. Да, целият процес на създаването на една песен е много сложен. Композитор, текстописец, аранжор. Всичкото това нещо трябва да бъде на много високо ниво, за да се получи един качествен продукт. Една песен, която да се харесва от хората. Защото наистина, както каза Стояна, не всички песни, които се създават, не всички книги, които се пишат, стават хитове и стават популярни и така нататък. Много е важно. Да, според мен е много ценно това, че ти са ти авторски песните, пак казвам. Това не е само, нали, взел съм на някой, изпел съм нещо на някакво събитие. Тук инвестирам, след това организирам събития, на които ги представям. Изобщо това за мен е къртовски труд, честно ви казвам. Откъде намираш тази енергия? Откъде намираш тази енергия? Не знам, това съм аз, това може би ген, не знам. Имам енергия дори и на тия години, но моята цел каква е, да кажа на твоите почитатели, след като създавам този продукт, тези песни и те са по повод този юбилей, аз след това да направя един спектакъл, с който да обикалям цяла България, малки градове, по-малки населени места, където да представям тези песни. А те са песни, които са всеки един от вас може да се види в тези песни, които правят. Те са много стойностни песни. Да, аз се видя богинята. Аз виждам и реакцията, да. До сега съм представил само две, ти знаеш само две, шоуто на моя живот, която описва целият ми творчески и житейски път, е написана специално за мен. И другата вече, която е малко по-популярна, защото шоуто на моя живот е малко по-особена песен. Тя е малко тип мюзикъл. Не, също е много хубава. Хубава е, да. Мюзикъл. На теб ти отива мюзикъл. Докато Богиня е малко по-популярна песен и там аз виждам наистина вече отношението на хората, реакцията, как идват при мен, харесват песента, как танцуват на песента. Всяка една жена се припознава в тази Богиня, посланието на самата песен. И така, имам песни, сега само ще отворя една скоба за приятели, това е следващата ми песен. Има песен за живота, която е записана. Да, те са много смислени, защото и самия текст много разказва, нали? Не е просто дай, още. Така е. А как ти дойде идеята? Как ти дойде идеята за шоуто на моя живот? Ох, това идеята идва благодарение на юбилея, който ми предстои, да. На целия ми живот. Тя ами той така, ама аз не познавам други хора, които да имат такова шоу. Ами не знам, а то е малко по-различно, по-оригинално. А по отношение на заглавието, значи като спектакъл аз го имам това в главата си от много години. Но като заглавие идеята ми я подсказа една моя много близка приятелка, казва се Златка Тотева. Тя е кръстницата всъщност на това заглавие. Тя казва, на теб ти подхожда най-много заглавието да е шоуто на моя живот. И съответно аз веднага го одобрих, харесал го и то се остана. Но тя е кръстницата на заглавието. Да, тя е прекрасна. Добре, нека да погледнем. Задавайте въпроси, ако имате. Стояна, благодаря ти. Успех ви пожелавам. Благодаря ви, много прекрасна седмица. Зависи колко много искаме това желание. Краси, доколко зависи степента, доколко ние желаеме това желание да се сбъдне? Ами, трябва да е много огромно. Степента трябва да е много огромна като желание да се сбъдне това желание и в същото време да има едно постоянство, защото може да има желание. А, най-важното, постоянството.
Да, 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 защото има желание, но няма постоянство и желанието остава някъде. То не се сбъдва. Трябва да има постоянство. Трябва да има регулярни действия, това, което ви говорим от началото. А, добре, ти какво правиш в моментите, в които усещаш някакво разочарование? Защото ние сме живи хора, общуваме с други живи хора, не винаги имаме ресурси във всичко. Как се справиш? Как събираш отново себе си? Ами, когато имам такива разочарования, аз ги имам по-скоро от много близки хора се получават големите разочарования. Винаги от близки. Разочарования от някой, който не познавам, няма как да имам. Каквото и да говори зад гърба ми, не ми действа по никакъв начин. Но когато разочарованията са от близки хора, тогава е трагично. А аз, колкото и да съм силен като характер и като човек, така си мисля аз, се затварям себе си, не комуникирам, оставам сам със себе си, изживявам го, преживявам го, зареждам се и отново тръгвам. Не се оплаквам на никой, не хленча, което е много лошо. Може би човек трябва да хленча, да се оплаква, да... Аз съм точно прав. Това. Да, никой не разбира. Никой не разбира какво ми е. Винаги съм усмихната на работа. Знам, аз винаги усмихна тебе съм те виждала, винаги в ресурси. Точно това ми е странно, защото няма как непрекъснато да... Ние сме живи хора, разбира се. Искам да ти разкажа нещо интересно за себе си, което скоро ми се случи. Сега. Скоро, на 14-ти, всъщност, аз датата никога няма да я забравя, защото това е един много лош ден за мен, където живея във Варна, в хода има пожар. Стояна, ти знаеш ли го това или не? Не. Не, кога да сега и ти ще пиеш. На 14 ноември. В хода, аз бях на Малдините тогава, не съм... Да. Там нямаше интернет. Аз не съм разказвал на никой, сега ще го кажа за първи път. Така, има пожар в хода на 6-ти етаж, аз живея на 8-ми етаж. Пожара стига до нас. Аз не съм вкъщи, а съм по ангажименти. Сина ми е сам вкъщи. Звъни ми телефона и той ми казва, тати, пожар, не мога да изляза. Аз изтръпнах, изпаднах някаква луда паника. Наистина луда паника. Тоест, затвори телефона. Аз изпаднах в още по-голяма паника, защото не знам какво се случва в този момент. И след 3 минути ми звъни и ми казва, тати, спасих се. Успокоих се аз през това време. Се прибирам вкъщи, търся такси, няма такси. Отидох си до колата, която беше на 5 минути от мястото, където съм. И с колата попаднах в едно огромно задръстване. Изобщо преживяванията ми бяха ужасни. Ужасни. Никога не съм се чувствал по такъв начин. Говоря в личен план. Разбира се, да. Нормално е детето ти е там. Защо го казвам това ли? Защото, отивайки на мястото на събитието пред нас, аз междувременно извънях на пожарни. Беше ужасно. Те започнаха да ме разпитват. Аз им казвам, не ме разпитвайте. Отивайте по най-бързия начин на адреса. Да. Еми да. Както и да е. Системата била такава в България. Ето и за системата в България. Нещо. Така, оттам нататъка прибрах се, видях всичко. Сина ми влезе в болницата за 3 дни. Аз съответно... Бях в ужасно състояние, но същата вечер аз имах ангажимент, който беше на много високо ниво във Варна, с много изпълнители, които бях поканил. Кристина Димитрова, Искрен Петро и много други. И аз казвам на сина ми какво да правя и той ми казва, не отиваш си на ангажимента. Бях вечерта на ангажимент с усмивката и никой не разбра какво аз съм преживял 3 часа преди този ангажимент. Ето това е нещо, което се случва. Това е силата на характера ти. Това е едно от най-важните неща, за да може човек да върви напред. За съжаление, на моите адмирации и респект към това, което ти всъщност... Нещо ремонт правят. Нисто. Адмирации, кажи, кое е нещото, което всъщност те кара тебе да се събереш? Защото това за много хора, за месеци наред, даже години би ги накарал да са, нали, не е справедлива вселената, как може, никой не ми помогна, примерно. Разбираш ли, такава е системата в България. Какво те кара ти да се фокусираш върху позитива? Нещо такова, когато ти се случва, ти трябва да си позитивно настроен, да гледаш позитивно на живота, да си мислиш хубави неща,
И в крайна сметка това нещо ти помага ти да преодолееш с по-голяма лекота това, което ти се е случило, ето както в случая на мен. Аз си казах, Красимире, живота е прекрасен, трябва да продължим, да гледаме позитивно, да не се затварям себе си, да изпадам отново в някакви паники и трагедии и по този начин се съвземам и продължавам напред. Винаги. Респект към тебе. За мен е най-важното нещо е човек да изгради характер. Даже скоро имах такъв лайв, в който казвам на хората, че най-важното нещо е те да изградат характер, да гледат целта, да търсят ресурси и всъщност да върват напред. Защото на всички се случват. Ето при тебе това е било драматично събитие. Все пак, нали, твоя дом, твоя син. Това са неща, които пряко те засягат. Няма как да седиш отстрани и да не влагаш чувства. Но въпреки това, да ти си се... Да? Да кажа, после ще продължи, защото ще забравя. Ами аз да. От това ми даде на тласъка да дойда по-бързо в София. Аз вече съм в София. Да, супер, много се радвам. Знам, като си ми много близко, даже си на центъра. Да, нещата водат едно след друго, но мисълта ми е пак да можеш да се събереш и въпреки това да изпълниш ангажимента си. Ето ти не си разочаровал хората, ти си отичал на... Това събитие се е провело, нали така? Да, аз нямам право да ги разочаровам. Значи, рано или късно, каквото и да става, слава Богу, човек трябва да, наистина да се събира и да продължава напред. Пак се чува нещо. Да, тук правим ремонт. Да. Добре, Краси. А искам да те попитам, ти си работил с много известни, например, ти си работил с Пако Рабан. Какво можеш да научиш, какво си научил от хората, с които всъщност си работил? Защото ти си работил с хора, които са наистина величини в света. Не само на модата, изобщо. Мащабни личности. Значи, на мен ми е направило впечатление, тъй като аз също като всички хора, в началото съм се притеснявал много, имам си моите си идоли, един от тях е Пако Рабан, който вече не е сред между живите, друг идол мой Лили Иванова. Аз наистина съм имал огромни притеснения от тях и в момента имам, дали, не казвам, че... Респект, да, респект, но аз от тях съм научил, това са хора, които са хора с главно, че това са големи човеци. Те са много внимателни към такива като мен, към такива като всички останали. Няма тези комплекси, с които да изразяват величието си. Да. Те се държат много земно, много човешки. И това ми прави впечатление. Хората, колкото повече са се доказали в живота, са толкова по-земни. По-човечни. Да, което всъщност ме навежда на понятието звезда. Какво е звездата в световен мащаб и звездата по принцип на нашите географски ширини, нали? Да. Това са различни неща. Да, защото много хора звездеят, а всъщност, нали, не говорят с почитатели, не се държат мило, а всъщност... За мен звездите... комплексари. А звездите са хора като нас... И не е необходимо да идеализираме някой, да му преписваме качества, просто хората, които са постигнали нещо, те си личат. Тя имаше една такава приказка, нали, че доброто възпитание си личи, богатството си личи, всичко си личи. Не е необходимо да се разказва за него или да се демонстрира с пренебрежително отношение към хората. Да, точно така. И отново ме върна към темата за това постигане на мечти. Да кажа моята мечта в областта на модата, още в началото на моята кариера, аз получих много голямо признание, като получих няколко статуетки в областта на авангардната мода, тук в България, и веднага ме изстреляха да подгрявам Пако Рабан. Това е на втората или третата година от моята кариера в областта на модата. Ти на колко години си бил тогава? Това е много голямо признание. В същия момент тежко като изживяване, защото много надежди към тебе, много очаквания. Да, тогава бях на 32. Не бях съвсем млад. На 32. Но пак казах, аз до 28 години се лутах, като търсях певеца Красимир, танцувах
И тогава започнах да се занимавам с мода. На 28 започнах. Това е на четвъртата година. Подгрявах Пако Рабан в зала 1 на НДК, където заедно с него бе и Лили Иванова. Тя ни разделяше. Красимир Недялков, Лили Иванова, Пако Рабан. Това беше програмата. За мен това беше един много силен момент от живота ми. Един много голям звезден миг, който аз тогава не осъзнавах. Аз не разбирах какво ми се случва. Разбрах го много по-късно. Но същата вечер, след това събитие, това е много любопитно, Татяна Лолова, Джоко Росич, това са едни много велики хора, дойдоха зад кулисите да ми стиснат ръката. Те са мои идоли. И идол да дойде да ти поздрави и да ти стисне ръката, беше за мен неописуемо. Попаднах на гости на Татяна Лолова, тя ме покани с мои приятели, които тя познава. И всъщност чрез тях аз попаднах на гости в Татяна Лолова същата вечер. Същата година имах огромното щастие и късмет да се запознае с другия ми идол Лили Иванова, която ми прие много радушно. Изобщо аз съм щастлив. В този смисъл, че всичко, което съм искал, аз съм го постигал. С лекота. Абсолютно. Защото ти си такъв даваш човек. Разбираш ли, аз съм по същия начин. Аз смятам, че щедростта по принцип е причина за богатството и това ти да се чувстваш щастлив. Ако ти си алчен и пестиш на емоции, на това да даваш на другите, лично за мен това няма как да те направи да се чувстваш добре. Да, така е. Съгласен съм с теб. Съгласен съм, точно така. Самия факт, че хора от такъв ранг дават, и то дават признание, одобрение, това за мен е много ценно. Аз също се опитвам и виждам, че и ти го правиш към младите изпълнители, защото ти продуцираш и помагаш на изключително много хора. Млади дизайнери, млади изпълнители. Аз виждам в средата, в която се движиш. Така е, на мен също съм помагали да много на време. Да. Да, ти можеш да се стиснеш, да кажеш, ами няма да им помагам сега, то е важно аз, нали, да таковам. Има и такъв случай. Кое те кара да даваш? Ами аз така го усещам, това е моята същност. Всъщност аз в никой не виждам някаква заплаха или някаква конкуренция. Широко скроен съм, отворен съм към всички, дори към тези, които си мислят, че аз съм им конкуренция. Аз не ги възприемам. Моля? За мен лично няма такова нещо като конкуренция. А има хора, които ти мислят, че си им конкуренция и се поставят в такава ситуация. Еми, това си е тяхната вселена. Те си прожектират и си изживяват техния филм. Знам. Да. Но нека да се живеят в тяхния филм. Ето, аз сега съм поканен да бъда част от събитие, което се организира от мой приятел в Бургас, който също се занимава с шоу-бизнес, с награди от много години. Той е по-малък от мен, но аз там ще получа награда. Ще изпея няколко песни. Няма конкуренция при мен. Важно и другите как се приемат. Че няма конкуренция, аз това казвам. То е важно ценността, която ти даваш. Хората, да, които живеят в конкуренция, те се мислят, че или хората, които критикуват, хората, които дават оценки. Капсуловат се и някакси живеят срещу целия свят. То не може така да бъдеш щастлив човек. Единствени и най-добри. Винаги има някой да е по-красив от мене специално, да е по-умен от мене, да е постигнал повече от мене, да е написал повече книги от мене. Има. Ма това не значи аз да не давам най-доброто от себе си, нали така? Защото всеки е роден, за да дава най-доброто от своите таланти. Да, защото всеки един от нас има... Да, има таланти. Вие трябва да намерите вашето призвание, вашата мисия, вашите таланти. Много... Искам да осъзнаят хората, че ние не сме еднакви. Ние сме уникални. Всеки един от нас е уникален и може по различен начин да даде, ето както казваш ти с твоя колега или аз с моите колежки. Или, примерно, аз като почнах да пиша книги, първата книга се казва «Бъди центъра на своята вселена за любов към себе си». Ама Стояна, той има 1000 книги на тази тема. Добре, ама няма моята книга, моята гледна точка, с моята енергия. Призма.
Точно така. Това казвам. Тя информацията дори да е най-съща, нали, ето при вас. Събитията, какво събитие, събитие, нали, има песни, има там хора. Важна е енергията на организатора, енергията на писателя, енергията на изпълнителя. Същата песен от 5 човека изпяна, тя ще е по съвсем различен начин. Точно така, че не се ограничавайте в това, ама това го има вече. Все едно краси да не създава красиви рокли, защото вече има направени красиви има рокли, такива, нали? Да. Мат Шанел, нали? Точно така, да. Доколко е важно ние да бъдем уникални и автентични краси? Той всеки един човек сам по себе си е уникален. Но, да не се сравняваме по-скоро, някак си да живеем през личната енергетика в продължение на това, което казах. Доколко според тебе това е ценно и как може човек да се... защото особено младите, те имат идоли, кумири, знаеш, нали? Примерно, пускам телевизията, това е. Искам да изглеждам или YouTube, няма значение. Като тоя, да съдържа като тази, да имам това в Инстаграма. Доколко е важно човек да разбира наистина неговите лични мечти? Нали така? Ти да направиш наистина тая песен, която е авторска и тебе лично те вдъхновява, не да вземеш песента тази. Точно така, това е много важно, всеки да бъде сам по себе си уникален, да не копира никой, но за огромно съжаление, младите хора наистина много копират. В днешно време аз това го виждам. Виждам го около мен пълно с такива млади хора. Опитвам се по всякакъв начин да им давам съвети и да ги напътствам да бъдат такива каквито са. Да бъдат уникални сами по себе си, а не да имитират някоя известна певица или да си правят устници на друга певица да изглеждат по този начин. Това е много... Да. Това също е много разпространено. Да, има такова нещо, но знаеш и много хора смятат, че ако преобразят тялото си, примерно направят си пластична операция, те ще променят живота си. А аз наблюдавам на моите консултации, че това не е така, защото ти ако не промениш себе си отвътре, не израснеш като човек, не се научиш да обичаш себе си, да показваш силните твои страни по различен начин, ти можеш да легнеш на 10 пластични операции и ще се събуждаш все по-нещастен. Не знам как да го обясня. Това се наблюдава и при много мъже, които пък си правят и много татуировки, също и жени. Това също не мога да го разбера. Като всяка една татуировка им носи нещо. Какво? Нищо не им носи. Те си остават същите. Не променени да, само цялата същи. Идея, аз не съм против подобренията външния вид или хубавите скъпи дрехи, напротив, който както иска да, нали, свобода на личността. Но най-важното е човек да разбере, че ти цял живот можеш да бъдеш удовлетворен, като намериш кой си ти първо като личност, какво те вдъхновява, като не се сравняваш с другите, искаш да даваш полза на обществото, правиш го красиво и разбъдваш всъщност това, за което ти си роден. Аз поне така ги виждам нещата. Точно така е, да намериш вътрешното си аз, което да изразиш по свой уникален начин. Това е най-важното. Оттам нататък всички корекции, които се правят, те се правят цел, вярвайки този, който ги прави, че наистина ще подобри нещо, но той го в някои случаи той изглежда и смешно, гротеска. За мен е изключителна привилегия, че днес си наш гост. Искам отново да поканим всички наши приятели. Ще пуснем линк да последвате, който се интересува от личността на Красимир Недялков, изключително вдъхновяваща личност. Да последвате неговите профили. Ще ви пуснем линк към неговите песни. Ти направи ли си YouTube канал? Още не съм, тъй като все още нямам видеоклип към нито една от песните. След нова година ще запишам. Живите събития да ги пускаш. Тъй като записах много бързо 5 песни, нямах време за YouTube канал и за видеоклип. Сега ще запиша видео и тогава. Добре, в събота от нашия грандиозен купон 5 години Академия Щастлив живот, на който Краси е специален гост, ще ви пуснем изпълнение на неговата песен също. Да. Краси, ще те помоля отново да поканиш нашите приятели на твоите събития за Бургас, за Варна, на твоя юбилей. Юбилеят ми е до година. Първият е на 6 юни в град Бургас, Дом на културата на НХК.
Следващия на 7 юни 2024 година, фестивален и конгресен център град Варна. За София все още нямам дата. В София, Пловдив и други градове на България. Да. Благодаря ти много за това участие. Ще те помоля за финални думи, с които да вдъхновиш хората, тъй като уникалното при теб е, че ето сега на 60 години те първа започваш авторски песни да записваш, което казахме, че в световен мащаб е дори рядкост, нали така? Направил си уникална кариера, работил си с най-добрите имена в света на модата, изобщо ти си много колоритна личност, организатор също на събития. Ще те помоля да кажеш на нашите приятели по какъв начин могат да запазят тая искра, да бъдат вдъхновени, да не се притесняват от възрастта си. Какъв съвет ще им дадеш? Ами, съвета, който ще им дам е наистина да вярват в себе си първо, да не се влияят от мненията на хората, негативните мнения, да дерзаят, за да постигат това, което искат, да следват мечтите си, да не се отказват лесно, ако нещо не се случи от първия път, отново да пробват рано или късно. Ето както при мен, нещата се нареждат. Аз съм един щастлив човек със всичко това, което прави в живота си. И в личен, и в семейен план. И в бизнес план, професионална реализация също бих добавил аз. И приятелски кръг, тъй като ти имаш кръг от приятели, поддръжници, които наистина много те подкрепят. И щастливият човек, според мен, си личи по хората, които са около него също. Така че, скъпи приятели, отново благодарим на Краси за това вдъхновяващо интервю. А всички вие, преди Коледа, помислете какво искате да ви се сбъдне, бъдете дисциплинирани, направете си план и започнете да действате. Няма значение на колко години сте. Ние не сме сирене, ние не сме нещо, ние сме поток от светлина. Вие може да бъдете и да постигнете всичко, което желаете. Благословена седмица, весели празници. Отново ще се включа, но Краси, благодаря от сърце, успехи ти желая. И аз ти благодаря, Стояно, до събота, до коледното партия на Академия Щастлив живот. С удоволствие ще бъда твой гост. И благодаря ти за интервюто, страхотна си.